Здравейте отново. Да, спокойни сме вече за това, че времето се оправя в София. Благодаря на Христина Балинска за прогнозата, но нека с първите гости, трима са, не един, не двама, трима гости, да потеглим по актуални теми от седмицата. Какво по-актуално от прекрасния празник 24 май вчера, който празнувахме, който така хубаво беше отразен в ефира на нашата телевизия. Ден след 24 май, ден след вчерашните аскери, да поговорим за културата и българите. Поводът е не само празника на българите, но едно съвсем актуално изследване, което говори за културните събития и интереса на всички нас. Да ви представя гостите, разбира се. Първо заместник министъра на културата Илко Ганев. Господин Ганев, добро утро и добре дошли. Диана Андреева е директор на обсерваторията по икономика на културата. Госпожо Андреева, добро утро и на вас. А Янина Танева от Фабриката за идея. Госпожо Танева, добре дошли и вие в нашото студио. Сега, господин Ганев, дали държавата и държавната мисъл за културна политика подхожда с разбирането, че това е един много особен сегмент, потребност обществен, културата, културните събития, задоволяването на културни прояви на всички нас, на българското общество. Подхождате ли с това разбиране, че няма как да задоволите всички интереси от театър, от кино, от библиотеки, от галерии, от изложби, от опери, от балет, от всякакви постановки? За всеки го ли има по нещо на пазара вече? Пазара е нещо, което е много, как да кажа, не съвсем толкова тясно свързано с културата. Свързано е до голяма степен с това, че все пак културата трябва да е конвертируем продукт и трябва да стигне до публиката, трябва да се насърчават и частните инициативи. Но все пак какво е културата? Културата е всичко, което е обратното на войната, да речем, обратното на непросветеността, обратното на всичко, което, когато гледаме лошите новини по телевизията и се възмущаваме на постъпките на определени хора, на определени общества. Това е културата. Това е антипода на всичко това, което ни възмущава изобщо в обществото. Така че аз смятам, че в момента Министерството на културата в ролята си на служебно министерство и като част от служебното правителство би трябвало да продължи една започната политика и да не прави стратегии, а по-скоро да... знаете, ролята на служебното правителство е да проведе честни, прозрачни избори. Но трябва да се продължат... Добре, кои от идеите заложени в Министерството на културата искате да продължите, казвате? Ние продължаваме идеи за какво? В момента е изключително важно да се усвои увеличението на бюджета, което се постигна вследствие на протестите миналата година, в края на 23-та година. Това са близо над 100 милиона лева, които са в централния бюджет и е много важно да се изготвят всички нормативни актове, всички документи, които следва да помогнат това увеличение на бюджета, така че парите да стигнат до хората. Аз мисля, че сме на прав път. Над половината от това е свършено. В момента министър Найден Тодоров задава много бързи темпове на екипа, за да се случи това нещо. И вярвам, че съвсем скоро време ще успеем да направим всичко това, така че парите да стигнат до определените сектори, до определените гилдии. Как бързо, господин Ганев, как бързо стигнахме до парите. Значи, когато говорим за култура, първата тема са парите. Доволни ли са хората в сферата на културата? Ами и за парите ще стане дума в следващия разговор, но споменах, че отправната ни точка за него не е само 24 май, а едно актуално социологическо проучване за българите и техните културни интереси. Госпожо Андреева, това проучване показва, че близо половината, грубо казано, разбира се, след малко ще покажем и в конкретика какво отговарят на българите на това проучване, но близо половината не са ходили на никакво културно събитие, на никакъв концерт, на нито една прожекция, на нито един театър, на нищо не са ходили. Това смущаваща статистика ли е или е нещо нормално? Повече от 60% средно от българските граждани не са участвали в културни дейности и трябва да кажем, че социологическото изследване, което Фабриката за идеи ние се участваме да се случи, показва вече втора година тази тенденция. Когато говорим за политики и за усвояване на публични финанси, това трябва да е отправна точка. Защото логиката на разходването на публични финанси е те да достигат обратно до българските граждани. Ако искате, ще продължите размислите си, само понеже на екрана виждаме много бърз коментар. Повече от 80% не са били на опера, на балет, на класически концерт, на симфонична музика. 72% не са влизали в библиотека, 62% на театър. Виждате резултатите, да не ги прочитам.
Това не е смущаващо. Това е смущаващо и за това казах, че трябва да се започне от тук, като отправна точка, всяка една политика. С интерес чакаме изборите за Народно събрание, защото смятаме да предложим, както през ноември месец направихме кръгла маса за финансиране на културата, с оглед покачване на публичните финанси за българските творци или средните брутни възнаграждения. Отправната точка в 50-то Народно събрание следва да бъде участието на българските граждани. Защото тази тенденция е известна много добре чрез изследванията и на Евростат, и данните на националната статистика, които ежегодно излизат по 24 май, че участието на българските граждани е минималистично в част от културните дейности. И тук трябва да кажем, че има смущаващи данни, които са по отношение на различните възрастови групи и различните населени места. 65 плюс тази възрастова група, хората с най-голямо свободно време, но с много ниски доходи, много голяма част от тях изпадат от културното участие. Още по-смущаваща тенденцията в най-ниската възрастова група, 18-30 годишна възраст. В тази възрастова група ние наблюдаваме тенденция, която е свързана с липса на навици, липса на потребност за участие в културни дейности. Това е един от съществените проблеми. Добре, ние ще тръгнем и последите на причините за това. Госпожо Танева, 2 думи за тази графика, която виждате вие. Какви са тенденциите? Какво ви прави впечатлението? В крайна сметка, какъв сегмент от едно общество има културни потребности? Нали не е 100%? Нали не може всички да ходят на театър? Значи, вижте, изследването фабрика седе го инициира, защото работим на терен в села и малки населени места, където е доста очевиден липсата на достъп от една страна и желанието, което е налично от друга. Тоест не може да твърдим, че непосещението е следствие от нежелание. Именно или липса на потребности. Именно по тази причина задаваме и въпроса какви са причините да не посещавате. И когато погледнем отговорите на този въпрос, става пределно ясно, че липса на, да речем, транспорт, финанси. Ами ето, това са отговорите, които вие получавате на въпроса, който задавате. Каква е причината да не посетите културно събитие? Вижте сега, какво се получава? Нямаме свободно време. Най-голям процент. Да, този висок процент така една засилваща се европейска тенденция, която трябва да се доразгледа и доизследва, защото зад нямам свободно време, могат да седят много различни неща. За това и там за сега фокуса ни е по-скоро към тези, които твърдят, че биха искали, но нямат средства, нямат транспорт и нямат достъп до такива събития чисто географски. Господин Ганев, много отправни точки има тази графика, която виждаме в момента. Нямаме време, нямаме пари или качеството нещо не ни харесва. Художествената стойност на културния продукт нещо не ни харесва. Сега, нека да върна пак разговора към парите, колкото и да е странно. Скъпо би било, ако не инвестираш в културни събития. Аз съжалявам, вчера цялата страна беше пълна с абитуриентски балове. Най-вероятно тази сутрин не ни гледат тези, които трябва да ни гледат и да ни чуят. Но съм сигурен, че това е посланието, което трябва да отправим. Скъпо става след това, ако по някакъв начин не си инвестирал в култура. Моля ви се, младите хора на бала, с и без балове, не знам как ще ги привлечете. Нито сутрин, нито вечер, нито нощем. Вижте, могат да четат преди да стигнат до театралните зали. И това е спорно. Разбира, просто това е посланието, което трябва да отправим, защото после става много по-трудно. За свободното време възможно е, животът е супер динамичен, но затова пък ние трябва да работим в посока достъп. Сега, забележете, 19 или 16, не виждам, 16% казва няма кой да ни придружи. Това пък е много странен феномен. Социален феномен. Да. Това е някаква на модерното общество ли е проблем? Че няма с кого да отидеш на проява. Поради факта, че всъщност сценичните, например, изкуства и събитията на живо са социални събития. Е хубаво да бъдат споделени, както от артистите на сцената, така и от хората в залата. Това е наистина социално изживяване и е важно, за да поддържа по някакъв начин диалога в едно общество. И винаги е било такова. Културата е онова, което ни прави общество в крайна сметка. Онази среда, в която всичко останало се развива. Аз трябва да кажа, че освен всички тези, които биха посещавали събития, има едни 12-13%,
които не можем да ги накараме, които седят така в изследването много, много очевидно. Така че за всички останали има надежда, но за тези 12-13%, нали, според мен там, нали, това наистина е едно така категорично ядро, което трудно ще се подаде, но има толкова много други хора, които наистина просто им трябва улеснен достъп от, да речем, село, малко населено място до съседното място, където има в този момент представление. Така че да изчислим, да могат хората да отидат и да се върнат. Участието в култура, много важна тема. 90% от българите не участват в култура. Държавата създава читалищата. Това засяга много други теми извън културата, психичното здраве, социалната изолация, чувство ни за принадлежност. Не става дума. Културата наистина е това свързващо нещо с всички останали сектори, което трябва да наблюдаваме, защото той е индикатор и лакмус за много други теми. Госпожо Андреева, причините, които видяхме. Това, което ние сме видяли, пак се връщам на първата възрастова група и младите хора. Споменахте абитуриенти. Една от големите ни препоръки, на която много държим, когато говорим и за публични финанси, това е въвеждането на културни паспорти, но не предложение, което имаш преди години от една от политическите сили, с възрастова граница, т.е. започваме от 18 годишна възраст. Нашето предложение е от 6 до 26 годишна възраст, обхващащо всички степени на образователната система. Въвеждането на културни паспорти, които ще обхванат около 1 милион и 300 хиляди деца, младежи, ученици, студенти във всички степени на висшето образование. Какво предимство трябва да дава този културен паспорт? Културният паспорт се зарежда с публични финанси, т.е. имат 100 лева. Това е базата, на която сме го разработили. Около 130 милиона би струвало на държавният бюджет. И се надяваме, както казах, че още следващата година, чрез една общонационална кампания, която е за насърчаване на достъпа до културни събития и не само. Споменахте абитуриентите и изграждане на навици, което е много важно. Има ли по света, дайте примерно по света, има ли нещо като електронен ваучер за култура или като културен паспорт? Европейски държави имат така наречените културни паспорти. Италианският модел, който беше взаимстван от една от политическите сили, предпоставя, например, на 18 годишна възраст да получиш 500 евро или друга сума. Там се оказа, че не могат да се използват тези средства напълно. Дори в Италия, доколкото за това връщаме възрастовата граница назад от 6 годишна възраст, защото за да използваш някакъв ресурс, публични финанси в този културен паспорт, следва да си изградил навици, да си изградил култура на посещение и участие в културни дейности. Това ние виждаме като един съществен проблем и голямо предизвикателство да влезе културния паспорт от най-ранна детска възраст. Тук бих искал да припомня, че имахме една програма няколко години заедно в изкуствата и спорта. Няколкократно се намали субсидията през държавния бюджет, защото тези средства не можеха да бъдат използвани. И децата като че ли бяха повече заедно в спорта, отколкото заедно в изкуствата. И това е логиката да предложим настоятелно. Надявам се Министерство на културата да се включи активно в рамките на първите дни още на Народното събрание и културните паспорти да бъдат въведени още от следващата бюджетна година. Ами ето една идея на вниманието на политиците и не само на служебната, но на властта, която се занимава, която е в лицето на държавата по отношение на културната политика. Сега, уважаеми гости, понеже и тримата отдавна сте на полето на културата, разбира се, имате впечатление, имате работа, имате професионална експертиза. Боли ли ви този вечен въпрос за качеството и за парите? Финансирането дава ли качество? Това е голяма тема. Една община, малка, както казвате, госпожо Танева, като си няма опера, няма симфоничен оркестър, няма и да има. Няма как да се случи това. Трябва ли според потребностите на общината, ако иска да има театър, общината да плати? Защо трябва държавата да плаща за театрална сцена в някоя малка община? Въобще модела на финансирането и потребностите на тези, които са малки и големи. В София, защо трябва да има толкова много театри? Да, тук доста теми засягате с този въпрос. Една от тях разбира се темата за децентрализацията, или аз по-скоро бих я нарекла
темата за полицентричен модел. Съжалявам, ако е много рано за такава дума, но модел на много самостоятелни центрове, а не една свръхцентрализация и концентрация на културно съдържание, което в момента наблюдаваме, тъй като и държавни, да речем, на София и националния и столичния бюджет така концентрирано инвестират в един квадрант, бих казала. И всъщност дори в София, не става дума дори за малките населени места, дори в София има една сериозна група непосещаващи културни събития. Хора по квартали или в над 55, дори не над 65 бих казала, защото в изследването ни много ясно се откорява, че над 55 рязко спада посещението и участието в културни събития. Така че темата е много разнопосочна. Децентрализацията е не само село-град. Тя е център, периферия по много начини. Ами ето, господин Ганев точно с това започна. Айде сега да разпределим парите, така че да потушим недоволството на протестите, които започнаха от страна на Съюза на артистите. Това ли е целта? Тези, които са най-шумни и най-много протестират, разбира се, средствата да достигнат до тях, че да има ефект, че да се разбере, че има рекорден бюджет за култура. В противен случай, как ще го разберат вашите сектори и вашата култура? Истината е, че средствата, понеже са публични, трябва да достигнат до всички. Абсолютно всички и не трябва да бъдат делени, но ето тази децентрализация, за която говорим, изобщо още 90-те Чарлз Ландри започва да говори за нея. Ние, според мен, все още не сме стигнали до реалната децентрализация. Какво прави в момента държавата? Министерството на културата как финансира в момента? За всеки. Пари за всички. Не точно така. Използват се някои индикатори, следват да се направят някои анализи, проучвания и има разпределение на база определени правила и норми. Но един спектакъл, представете си, който е сложен технически, много трудно би могъл да стигне до малко населено място заради инфраструктурата. И тук вече проблема не е само на Министерство на културата, проблема е държавен. Проблема е на Министерство на регионалното развитие и благоустройството, проблема е на Министерство на финансите, проблема е изобщо как се водят политиките и на къде се насочват. Много далече стигнахме яйцето или кокошката. Айде сега, едно представление не може да стигне до Силистра, защото няма магистрала до Силистра. Може да стигне. Изчакайте да се построи магистрала до Силистра тогава. Точно за това имаме предложение, което е свързано с транспортни ваучери, които Министерство на културата и Сдружението на общините... Всичко е разбрах, че всичко вече е ваучери. Всеки да вземе ваучерите за... Това е европейска практика също. А винетката плащате ли до Силистра? Може да ги наречете културни винетки, но това е европейски модел, който съществува и с оглед на... Тъй като сме в навечерието на изборите за Европейски парламент, работният план за култура на Европейския съюз акцентира специално върху социалните измерения, т.е. в Европейския съюз след COVID кризата особено, да няма трайно маргинализирани групи и общности. В това число хората от малките населени места, в това число вие показахте разраза, който е и въпроса за доходите. Тоест всички тези хора, които са и трайно безработни, и с ниски доходи, и в малки населени места, следва да имат достъп до култура. Тук припомням и още една декларация, за съжаление тя не е със задължителен характер за страните членки на ЮНЕСКО. От преди 2 години приблизително културата да бъде превърната в публично благо. Това означава увеличение на финансирането, ако трябва да го преведем на нашите зрители, и то съществено. Така че, пак казвам, да нямаме изолирани общности, изолирани малки населени места. И тук трябва да кажем, че не говорим само за един проблематичен в нашето социологическо изследване статистически район на планирането, северо-западния. Говорим за почти цяла Северна България. Така че достъпът е проблематичен от тази гледна точка. Аз за това акцентирам върху Сдружението на общините и ние имаме от десетилетия проблематична децентрализация по отношение на публичните финанси, достигайки до общините и до всеки български гражданин. А тук припомням и на нашите кандидати за народни представители член 54 от Българската конституция. Българските граждани имат правото да се ползват от културните ценности. Превеждаме този член, т.е. имат достъп до общонационалните културни ценности. Това случва ли се? И когато се закълнат народните представители в първи работен ден, следва също да имат предвид този член в главата си.
и член 20, защото много настоявам така да сложи най-голяма удивителна на това, че културата е наистина, както и господин Ганев каза, и както Диана казва, това е културата най-оптималната публична инвестиция, която развързва възлите на много други теми. Разбирате ли? В случая показва това изследване, че тя засяга и регионалното развитие, и психичното здраве, за което ние всъщност нямаме и така национална стратегия. Дори има държави като Германия, които имат стратегия за самотата след COVID. Тоест ние, работейки аз в Северозапада, в малки населени места, виждаме, че самотата е огромен проблем, който трябва да бъде взет предвид от най-бързо обезлюдяващата държава в света. А не е ли по-голям проблем, че 40% от изследването, което показахме, не е прочело нито една книга за една година? Мога ли да си позволя, извинявайте, аз, за да не е толкова негативен разговор, да се опитам да дам една позитивна гледна точка. Направих си труда да прочета малко извън статистиката. България не е най-окаяната страна в Европейския съюз и изобщо в света по отношение на хората, които имат интерес към културата. Напротив, има страни, които четат по-малко, има страни, които хората не ходят по-малко на театър, на музика, на класически концерт, на балет, опера. По-големия проблем е с това, че ние наистина се борим за едно финансиране, което трябва да е устойчиво и което трябва да расте пропорционално в годините, да не пада или да не задържа едно и също ниво. Защото ние със сигурност не сме в дъното на веригата към интерес, към това, че публиките искат да имат достъп, искат да участват. Борим се за онези 10-12%, разбира се, които категорично отказват. Там трябва да се насочат стратегически усилия. Идваме до момента с липсата на стратегия, която 30 години все пак се правят опити непрекъснато някой да заговори за тази тема. Все още не е успешен този опит, но е важно да продължаваме да работим в увеличаване на средствата за културата и да достигнем този 1%, за който всички говорим. Много често казват хората, престанете и политици различни, не говорете за проценти, дайте да говорим за пари. Не е така. Не е вярно. Тази теза не е точно така. Не е вярна. Какво значи процент? Процент означава какъв дял е културата от цялото. Каква е стойността? Как се измерва това нещо? Уважаеми гости, само имате секунди за заключителна дума. Хубавото на целия разговор е, че при повдигнатия тон след 24 май дадохме една алтернатива. Айде да почнем да говорим за това, казвате, да говорим за културна стратегия на страната и културна политика. Искате ли последно изречение? Разбира се, че искам, защото ще се върна към думите на политиците, които многократно ги чуваме по отношение на 1% за култура. Нека да кажем, че централно-източноевропейските държави са с доста по-голямо финансиране като дял от брутния вътрешен продукт за култура. Нещо, което ние действително години наред искаме да се случи и да достигнем финансиране от 1% пункт от брутния вътрешен продукт. И нека да кажем на българските политици, които в предходния парламент издигнаха образованието и културата до ценности. Това не беше включено до този момент в българската конституция, че това е инвестиция с много дълъг ефект за българското общество. И тук се връщам на превръщането на културата в публично благо. Това не може да се случи с оскъдно недофинансиране, каквото имахме последните 34 години. Така че се връщам на увеличението на публичните финанси с един приоритет – културните паспорти. Обхващат 1 300 000 деца и младежи. Добре, нека това да бъде финала на този дълъг. Дай Боже, интересен разговор след 24 май. Чакаме ви културните паспорти, а пък ние ви чакаме новото изследване, а пък ние чакаме реакцията на Министерството на културата. Уважаеми гости, благодаря ви, че бяхте при нас. Диана Андреева, Попи Йорданова, Янина Танева и Илко Ганев, заместник-министър на културата в нашото студио. Още веднъж ви благодаря.